Много бързо го изпълниха. Макридис. Финт на Макридис, преодоля Костадин Стоянов, центрира вътре. Грешка там на централните ни бранители. 1-0 за Кипър. В тази 12-та минута. Ето ги тези. Ето тук от това бързо изпълнение Костадин Стоянов се забави да прикрие Макридис. Той твърде лесно го преодоля. Определено това беше човека на Веселин Минев. Скъсиха разстоянието Иван Иванов и Веселин Минев един до друг и оставиха човек за гърба си. Забит в центъра на отново грешка. Харалампидис твърде елементарно влиза в наказателното поле и бележи втори гол в 20-та минута за отбора на Кипър. Харалампидис с втори гол и с поредните салта на радостта за отбора на Т10 се оказаха кошмарни. Сериозна грешка на Иван Иванов. Много сериозна грешка. Според мен паса на Станислав Ангелов не го затрудни. Недопустима грешка. И както виждате и от повторението, тя се наказва с втори гол в нашата врата. Никакъв шанс за Иванков. Няма защо и да го виним, разбира се, след като Харалампидис открадна тази топка и влезе в нашето наказателно поле. При подобни ситуации Стилян Петров добре. Добро взаимодействие между него и Благой Георгиев. Стилян Петров имаше възможност да центрира. Добре го прави към Бербатов. Удар на Бербатов. 2-1. 2-1. Връщаме се в матча в последната минута на първото полувреме. С гол на Димитър Бербатов България намалява резултата. Кипър 2, България 1 в 45-та минута. Димитър Бербатов с този много точен удар. Слаб, но много точен матира. Измина повече от година. Митко не се беше разписал от игрова ситуация. Ето, че го стори. Чудесен удар. Елиминира и защитник, и вратар с този фалцов удар с десния крак в далечния ъгъл на вратата. Сега се чува и агитката на домакините. Поредна кошмарна грешка и този път Константино не проща. Още веднъж, ето. Абсурдна грешка на Иван Иванов. Абсурдна. Никой не го притесняваше. Може би Иван не е правил толкова грешки никога в един мач. Отново грешка при изнасянето на топката. Харалампидис. Пас коридор за Елунептис. 4-1 за Кипър. С гром за България. 78 минута Елунептис. 4-1 за Кипър. Срам. За Кипър. Добрият пас. Скрития пас, който получил Елунептис. Мисля, че от Харалампидис. Да, точно така. И вече за кипърския футболист